Здравей! Казвам се Теодора Муравеева и от години работя с вдъхновение в сферата на личностното развитие и предприемачеството. Вярвам, че основата на един устойчив и успешен бизнес не е само в стратегиите и числата, а и в характера, в способността ни да се променяме, да се учим и да общуваме с разбиране и уважение. С времето изградих опит в продажбите, обучението и изграждането на екипи. За мен едно от най-ценните условия е създаването на автентични и дългосрочни партньорства. Това ме водеше, когато създавах своя екип партньори, процес, който ме научи на търпение, постоянство и грижа към хората. В момента съм част от екип, който мисли мащабно, но действа с човешко отношение. Работя по създаването и прилагането на стратегии за бизнес развитие, като се стремя винаги да запазя фокуса върху дългосрочния растеж и истинската стойност за хората, с които работим. Извън професионалния свят съм щастлива да бъда част от едно сплотено 4-членно семейство, съпруг, дете и вярното ни куче. Харесвам простите неща, време сред природата, пътувания до нови диви места и онези моменти на тишина, в които можем да се чуем по-добре. За мен животът и работата са част от едно цяло, път, в който винаги има място за развитие, осъзнатост и човечност. Запази своя вдъхновяващ разговор с мен през платформата "Една жена, три роли". Очаквам те!